Имате болка, нямате кариес, но пък имате изпочупени и стрити зъби. Чудите се каква е причината. Отговорът е ясен. Хроничен стрес. Всеки трети пациент, идващ при нас, е с именно тези оплаквания. Стресът води до повишаване нивата на кортизол, което потиска имунната система и довежда до поле за изява на множество бактерии в устната кухина, ангажиращи вашите венци, зъбите и множество проблеми. Много хора нощем стискат и скърцат с зъби, без да осъзнават това, събуждайки се с ковалност и болки в ставите. Ти можеш да си един от тях. Знаеш ли? Ти имаш бруксизъм. И имам решение за теб. Шина за бруксизъм, която ще регулира този рефлекс и всъщност може да подобри твоето състояние. Стрес, паникатаки, тревожност, недоспиване и от малкото причини, които говорят едно. Ти имаш бруксизъм. Но как можеш да решиш това, когато си запазиш час за консултация през линка в биото?